Ежедневният масаж на нашите ръце, длани, пръсти е прекрасна профилактика по суджок за различни заболявания, включително и профилактика за инсулт. Има, разбира се, и други методи в суджок, които можем да ползваме, за да може по-сигурно да профилактираме различните нарушения на мозъчното кръвообращение и дори паметта и концентрацията си. Но нека ви кажа какво могат да правят близките на хората, които вече са пострадали от инсулт. Също има начин как да се помогне, как да се подобрят техните показатели, тяхното самочувствие и доколкото е възможно да се възстанови мозъчното кръвообращение. И така, първа точка във вашия списък, това трябва да бъде ежедневен масаж с кестен и пръстен по суджок. Можете да си изберете различен на цвят кестен според вашите предпочитания. Ако нямате особени предпочитания за цвета, нека това да бъде по-скоро зелен или червен цвят или оранжев цвят. Това са цветовете, които съответстват на енергиите, които са необходими за хората, които страдат от нарушение на мозъчното кръвообращение. Масажа с кестена трябва да продължава достатъчно дълго, поне 20-30 минути за деня. Ако болният не може да прави сам масажа, то близките му трябва да се погрижат поне 3 пъти за деня да има масаж в продължение на 10 минути. Този масаж трябва да обхваща цялата ръка, от китката до върха на пръстите, с достатъчно интензивен натиск, така че ръката да се усети топла и леко да се зачерви след масаж. След като добре масажирате с масажния кестен, вътре в него, обикновено се отваря на винт, ще откриете малък масажен пръстен. С пръстена, аз ще взема синия, за да го виждате по-добре, с пръстена масажирате абсолютно всеки пръст щателно. Тоест, поне по една, може и по 2 минути да отделите на всеки пръст, като интензивно движите пръстенчето нагоре-надолу. Виждате, че аз правя достатъчно бързи движения, така да търкалянето на пръстенчето просто по пръста може да ви е приятно, но няма да донесе нужния ефект. Притискате с 3 или 4 пръста и масажирате нагоре-надолу върху всеки пръст. След това, точка номер 2 във вашия списък ще бъде прилагането на семена. Нека ви покажа какво означава това. Взимате парче левкопласт, аз ще използвам прозрачен, за да виждате по-добре. Взимате парченце левкопласт, на него поставяте малко семена. Аз ще използвам семена от елда, защото те много добре притискат акупунктурните точки в зоните на съответствие на мозъка. И тези семена трябва да прикрепим там, където има проекции на нашия мозък. Сега ще ви покажа кои са те. Можете да използвате както ръката, така и стъпалото. Ако изберем да работим върху ръката, една от зоните на съответствие, която съответства на нашия мозък, това е ето тази сгъвка, тази първа става точно под нокътната фаланга на вашия палец. Ето това място с няколко гънки е проекция на целият ни мозък. Същото такова място, аналогично, можете да използвате и върху кръка си. Ето на този мулаж ви показвам къде се намира тази проекция. Това е много важна зона, върху която трябва да работите. Разбира се, внимавайте, ако използвате елда, да не притискате твърде много, особено ако човекът е с диабет или нямате нужната комуникация с него, ако е по някаква форма нарушено неговото съзнание или неговия усет за болка, внимавайте да не нараните кожата с семенцата от елда. Можете да замените с семена от боб мунк, конопени семена или дори с зранца, черен пипер или ябълка. Всяко от тези семена ще свърши работа. Така че проекцията, която ще бъде най-важна да работите с семена, е тази на палеца на крака и на палеца на ръката. Можете да използвате двете длани, двете стъпала и можете да редувате. Когато поставите семената, те ще останат активни между 12 и 24 часа. През това време е хубаво, особено ако е на ръката и е достъпно, те да бъдат периодично масажирани. Да кажем, на всеки час-два може да се прави лек масаж. Ето така, докато семената са на ръката, лек масаж за известно време.
Тези пръсти, на които не сме сложили семена, например тези 4 пръста, могат през това време да бъдат обработвани с масажния пръстен, както ви показах. Поне 30 минути на ден. Семената, които поставяме на ръката или на стъпалото, след като изтече този период от 12-24 часа, трябва да бъдат изхвърлени. Те повече не могат да бъдат използвани. Мястото трябва да се остави да почине около 12 часа, след което може да се апликират нови семена. Още по-добре е да редувате. Единия ден да слагате на краката, единия ден да слагате на ръцете или да редувате ляво и дясно. И още нещо, което е много ценно за хората, които вече са преживели инсулт, но го ползваме и като профилактика за инсулт, това е така нареченото кръвопускане. То се прави много лесно, достатъчно е да имате стерилна игла. Например, това е подкожна игла, игла за подкожни инжекции. Тя е изключително тънка и малка, за да бъде по-безболезнено обождането. Или може да ползвате ето тези ланцети, които са за глюкомерите. Много хора мерят кръвната си захар и разполагат с такива. Също много тъничка игла. Какво правим? Веднъж дневно, когато има инсулт, а за профилактика веднъж седмично, обождаме на 2-3 места върхът на палеца или върхът на средния пръст. Едно от двете места. Да кажем, че избираме палеца. Аз няма да се обождам сега, за да не се притеснявате от капките кръв, но просто след като сме почистили, разбира се, ето, представете си, че сме почистили с памук, с спирт. Дайте да го направим. Мястото на обождане, почистили сме с спирт. Винаги работим с стерилни условия. Добре е да сте сложили ръкавичка на ръката си, гумена или нитрилна ръкавица. Обождате 2 или 3 пъти палеца, след което започвате да пускате по няколко капки кръв. Докато изтича, това може да отнеме по-дълго време или по-кратко време, но пускате толкова капчици, колкото изтичат от пръст. На следващия ден може да ободете другата ръка или средния пръст. Важно е, защото това са проекциите на главния мозък, а на средния пръст минава меридианът на главният мозък. Така че масаж ежедневен, семетерапия и кръвопускане, това са трите най-важни неща, които можете да правите по суджок. И още веднъж, най-важните зони, които са проекция на мозъка ни, това са върховете на всички пръсти, както на ръката, така и на стъпалото ни. Тази зона, която се намира точно под нокътната фаланга, ето тази малка гънчица, същото е и на крака, ето палеца на крака, тук се намира отново проекция по суджок на главния мозък. И не на последно място, една от проекциите на главния мозък в суджок е всъщност цялата ръка и при това пръстите се явяват мозъчните гънки. Така че ежедневният масаж на всеки пръст на практика се явява не просто профилактика на инсулт, но и подобрява концентрацията и паметта ни, независимо в какво здраве се намираме. И така, бъдете здрави и живейте в радост!